Здравейте, аз съм Аци8 и днес ще играя Stardew в моя сървър с приятелите ми ESR, Търа и Ерик Минин Кинг. Той винаги участва в моите клипове. И където, здрасти хора! Здравейте! Така, той нещо му е проблем с микрофона, тъй че може да ни говори много. И сега тръгваме на оцеляване. Опа. Този левел нямаш, иначе трябваше да умирам хора. Затова не съм си го махал. Домашните любимци. Имам такъв. А пак той ми взе моят цвет. Не, аз си го направих трудно, защото те са ни любимите цветове, Да. пак да си ги различаваме. Това е един пулгин, хубав пулгин. В момента Да. мога да си спална и Ендър Дракон, само че не мога да язим. Ето вижте. Добре, дай да почнем да събираме дървета. Ето вижте, вместо да са закони и такива глупости, може просто да си вземете Я това дай, и я гледай. Гледахте ли? да си язите това. Тъмто. Да, може да се хвати на главите и най-различни глупости, но Ендър Дракона не можете. Ето сега да започваме, защото вече да оцеляваме, защото става... Ще изморим котките. Какво викаш? Не, няма да живеем в една къща, ще живеем в отделни. Аре, аз. Мога да бе, Добре, аре да го направя малко по-надалече, защото да не вземат работите. Да, наистина. Тези, които влизат. Защото постоянно влизат и... Да, защото още нямам рез и... Просто ще не взема всички работи. Да. За да наберем дърво и тръгваме на пътешествие. Брут ябълки дали ще ме стигнат? Ясно. Защото аз вече съм годен. Добре, аз тръгвам. Така. Аз тръгвам на... Опа, обърках Добре, не знам днеска кой се е абонирал, но благодаря за абоната. И аз не знам. Ти ли? Имаш вече 6 абоната? Да. Браво. Може да се възвръщат. Ей, представяш ли си, ако не си бях изтрил канала? Ще стане. Хора, когато направя 15 абоната, ще правя томбола и който спечели ще има право на 3 клипа с мен. Не знам за Ерик Минин Кинг, може би при него е същото. При мен ще има награда. Ама е още тайна. При мен аз ви казвам какво С е. хора. Тайна, просто очаквайте една тайна. Така, сега къде сте, момчета? Аз не знам. Още я правя. Който иска да се телепортне до мене, нямам проблем. И тръгнах. Алекс, Ко? ти си чак там, бе. Пред мене. О, не! Так му видях кокошка. Да я убия. Съм гладен. Моя е! Аз не я видях къде е, ама. Отгоре. Давай, ти си. О, овца. Овцете може ли да им вземем вълната? На тия... Не. от Не можем да пулгина. ги убием. Ние не можем да ги убием. Може да ги убиете. Не можем да ги убием. Ама можем да вземем вълната. Не. Да. Можем да вземем вълната. Знаете, ще пробваме. Е, Много Мари. съм гладен. Ей ти храна. Къде ще? Ей ти чакай. Искаш ли ти храна? Кой ги взе? Сега. Надявам. Добре, ето. Трябва... Оф, Ето, никой да не ги... Пламене! Отдели се от него, бе! Просто се отделичи от него. И му хвали Ама се пардони. остави. Добре. Животно. Бре, дай да пренощуваме някъде. Казвам. Оставиш го. Ай, някъде да пренощуваме. Не. Не сме от дивото, няма да... Сега. Друга гора. Вече не знаем на къде да ходим, светля. Чакай. Чакай, че още ми зарежат чънковите. Нали взех храна, бе? Как бе нямаш? Как нямаш храна? Изяла, човек. Какво плюскал ето и не знам. Какво плюскало е? Какво те е такова? Как са тия чънкове, бе? Ау, че ме плюсна, човек. Няма сърце. Някой да има торчове? Не.
Аз съм се осветил до край в пещерите, като ходя. Ей, малко зомби! Айде сега тук малко ще... Чакай, че ме вземе. Тръгче. Чек. Не знам. Къде? Лекичко се освети, а? Ето хора, това е Малко с зомби! X-Ray, но аз за клипа няма да го използвам. Хора, тук намерих Ти малко зомби и много само я да не дослушаш. мога да се осветя, иначе няма да използвам X-Ray за клипа, иначе няма да е чисто според Сейк Mini King и според Ясър Търа. Кой, но няма, ще е честно. Той и Ерик Mini King има, само че него не го бърка. Така Само че Ясър аз умря. вече не спускам. Аз не знам колко пъти умрех, само че тези животни са много диви. Добре, мога да ви Те са? разведа, като приключвам в края на клипа, може да ви разведа до другите ни холмове. Сега направихме оцеляване също на Ерик Мининг сървър, нещо. Имаше лек лаки. Това много ни дразнеше, затова се отказахме да играем там. Иначе там де... Да, много. По-добре... О, Там я сме се развили за това. Яшко местенце. Абе, Горе. намерих тръстиката. Ела. Виж. Чакай, че една Де си? Пайк магони. Спайдърмен. Виж го е. Аре, махница! Оцелот! Ти си човека! Давай! Ти си котката, давай! Ау! Ще умра със сигурност. Като подло куче. Като хиена. Видиш ни. Добре, някъде ще отида да може да се репортна на скрилишно място. Давай, котке, ти си. Дай да пояздим малко. Сега сме натам. Натам. И сега, котке, ако умреш, ето нещо не умира, Че няма да ума. Мен нищо не мога. Вие къде си? Де да знам? Не, да му се не види. О, Там ли си? тук от работите ми, които при съм оцелявал, ще си взема само дървото, защото ще ми бъде нужно. Стрелите съм си ги вземал на оцеляване. И просто за всеки случай това ще бъде от това, което ще си взема. Къде отиди той? Но де да знам? Опа, съм объркал командата си, също ми става. Бик. Ето, да. Бе, вече всичко си е окей. Малко зомби. Не! Бия го! Зад него съм. Бягай! Котенци ти де си да ме возеше? Бягай. Знаеш колко е хубаво котенцето? Помага ти от всякъде. Може да оттича като за световно. Хора, както виждате, вижте колко бързо се движи. Малко лагва, ама много бързо се движим. И с такива, с този пулгин, те като влязат във вода, хич не им става нищо. Така. Хора, телепорта. Нищо не става, само се махаш. При мен не се маха нищо. Аз само се телепортвам. С стои. Добре, вече ще спа, защото Ама мен не ме видяха. Пламене, я се върни се. Ще спа, защото явно ви е гадно като лагва така. Не че лагва, ми се изстрелва. Така че ще сляза от котката. Ще направя... Ей, бай, тука! И така... Ти пак къде ме намери? Облияше! И те става. Остава бе. Скачам, куда правя? Окей. Намира майра. Направих... Не, няма да ти ги взимам. Айде да се заселим някъде. Защото напише бег. Намерих гъба, ще направим А супа. почваш с пустотите. Ще дадем супа, yes. Дате... Имаш лък. Аз имам стрели. Дай ми лъка, Защо момче. айрана не ми се дава, бе? Не знам, Да, не, искаме на кака трябва.
ясно ти с какво учиш. Бе, тук е тъпо място, само че... Бих си трябва да си направим по-бързо къщата. Аз няма да... Вече сега се старая да е хипер-мега хубавата къща. Е, тук няколко блокчета. Тук ще сложим... Ама ти почна ли да спреш? Да, бе, почнах. Не почна да събира тук е остров, че в пустинята. Без това ще направя стъкла. Имам близо до дървета сме. Хубаво е настоящето. Как са пренасели? Ама аз де тук? Тук ли да живея? Къде ти решиш? Чай, че колкото ми попречва. Де да знам, аз тук те загубих в тези пустини. Добре, ще слагам ето... Не, имам чувство, че... Той стане... тъпо. Добре. Тук ще сложим. Това тук. И това тук. Така. Ти какво правиш тук, бе? Още малко и къщата е готова, най-накрая ще да му оставям повече честове. В моя сервер, да знаете, итемите не се дропват. Може да идвате да си ги вземате, например, ако сте заети, например, за малко, и да отидете да си ги вземете набързо, ако някой друг не ви ги е взел. Предварително. Ако са, например, сте близо спална и сте умряли от някой, и той... Просто пишете бек. Да. Ако сте... Абе, стига, бе! Какво става, бе? Виж го, човек! Идва да моя... Благодаря. Какво ти даде, бе? Как? Някаква безполезна кирка. Значи моята. Вземай! Добре. Така. Една скромна къщичка си направиха, ма толкова скромна. Ама ти ще видиш моята колко е скромна. Колко скромна? Яката. Сега ще ми трябва доста овце. Защо? За вълна. Под скромно да разбирам... Българска къща. Аха. Вълна за той, втория етаж. Имам 2 вълна, сигурно ще ми стигне. Бе, някой да има... Не, направо няма да се трябва вече да е хипер хубавата. Те ще го направя. Така. Тук ще взема за това да ми трябва. Така. И... ето тук. Ще направя една работна маса. Тук ще сложа... къде ми изчезна дървото? Какво става това? Се ръкоте. Абе, спътко, де дойде, бе? Тя че ми лагна на мене, бе. Чакай, че някакво зомби дойде. И две са. И значи... Чакай, че тук при мене вече става... 4-5 зомбита, отде идват, бе? Така. Махи са. Къш? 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 Да, трябва да се направя. Това, така. Направо, защо не си вземеш... защо не си вземеш... да си направиш меч. Чакайте са, вече са... Аз имам меч. Някой ще ми дадеш ли назаем дърво и памени? Колко искаш? Да си направя за чест. Чест, аз ще ти дам повече. Да търся честа. Ела, светля. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Пламени махса. Да, си ги взема. Идеално. Добре, имам вече 27. Добре. Добре. Слушай ми камъка. Що се само убиваш, бе? Защото няма храна. Напиши той. Не, бе, ако иска да си вземи той. Аз съм глопнал. Що си глопнал, бе? Само е за той.
чакай. Как се казва? Яшар. О, да бе. Чакай, Яшар, значи. хелнахта. Яшар го хелнах. Добре, ай сега да делопни, или аз да го делопна. Делоп. Майко! Ти делопна ли го? Или аз да го Да, делопна от сайта? аз го дипна. Човек! Погледни назад и коса! Светле, погледни назад и коса! Чакай, аз то не съм. Светле, нападата, човек! Какво? Виж ли? И да, е. В гората има... Да. 1, 2, 3... 4 крипера има в планината. Тъй, че... Да, благодаря за лъка. И хора, това мисля да е за клипа. Ще има и втора част. Абонирайте се, дайте лайк, напишете коментари, ако искате да продължим с оцеляването и да снимаме на някой друг, например да дропър или нещо подобно. И чао!